Какво правиш, миличката? Сеченка? Сече обяда ли, вечеря ли? Какво ще не знаем. След обедна закуска ли? Обед до вечеря. Преси те како? Държат на гладни, жадни. Те кремвирши хубави ли са? Много. Поне на мен ми харесва. Аз не съм виждала никъде такива да продават нещо. И аз не бях виждала. По-хубавите са от народните и от леките. Фолио. Не там. Фолио. Баба. Знаеш какво, ще й дам една чашка да си играе. Като побелята е така. И може да... действаме. Добре. В случая още малко време ни трябва. Малей каква топлина излъчва това нещо, но...